Педагогическите теории сочат, че ученето продължава и извън класната стая, като отношението и поведението се формират чрез всички аспекти на училището. Чистите, безопасни и добре функциониращи училищни тоалетни и умивални спомагат за по-доброто поведение на учениците. Чрез осигуряването на удобни санитарни помещения, училището изпраща ясно послание към учениците, че тяхното здраве е от първостепенна важност. Тези разбирания са залегнали в основата на стремежа на Идеостандарт Видима АД за осигуряване на по-добри условия в училищните тоалетни. Като компания, специалист в оборудването на обществени санитарни помещения, реконструирахме и модернизирахме няколко санитарни помещения в училища в Севлиево. Нашите цели са да популяризираме ползите за здравето на учениците от добри училищни тоалетни, да съдействаме за повишаване на стандартите за училищните санитарни помещения, да гарантираме чрез нашите продукти спазването на изискванията за изграждането на добри училищни тоалетни. Посетихме 2 училища в Севлиево, в които учениците имат по-добри условия в санитарните помещения. Ремонта в професионална гимназия по механо-електротехника се извърши през 2005 година. Към ремонта бяха извършени и ремонтни дейности в училищните тоалетни. Разликата е доста голяма. Това, което ръководството на училището и колектива направи, се предаде на самите ученици. Те самите опазват самото оборудване и са удовлетворени. В тоалетните са поставени всички необходими пособия. С това ние се стремим целият педагогически колектив да бъдат научени на навици за здравословен начин на живот, за безопасни условия на труд. Хигиената в генерал Иван Бъчваров е доста добра. Всички, които учат тук, спомагат за поддържането. Санитарните помещения са добре почистени и това помага за нашето жителство тук, тъй като прекарваме доста време в училище. Още с идването си в това училище открихме разликата, че нивото на самото оборудване и на санитарните помещения е доста добро. Ние се стараем да поддържаме както в къщи, така и тук хигиената, за да можем да се чувстваме уютно, както в къщи. Както всички виждаме, санитарните помещения в училище са на едно доста добро ниво, даже повече от добро. Те са чисти и поддържани. Още преди 4 години, когато дойдох тук, направи силно впечатление тяхната поддръжка. Тя е такава, каквато я заварих аз, когато дойдох и продължава и до днес. За да постигнат добри резултати в учебната дейност, те трябва да имат една хубава обстановка за учени. Убеден съм, че там, където условията са по-добри, там и знанията се получават така по-ги възприемат децата. Много са важни и санитарните възли, защото през последните години много се заговори това, защото в къщи родителите и децата имат много по-модерни условия, отколкото в училищата. Това заедно с ученическия свет, тук са 2 представители от тях, коментираме преди няколко години и си поставихме цел да ги подобрим, да ги направим така, да изглеждат както в къщи ходят там. Благодарение на Идеал стандарти на Видима, с тяхно спонсорство, разбира се, защото средствата, които са в училище, не достигат. Това го направихме. И не само тази фирма, сигурно че много фирми в Севлиево и в България помагат на училищата, защото в тези училища учат децата на всички в тази държава и трябва всички да помагаме, за да могат те да се чувстват спокойни, уверени, за да получат тези знания, които ще им трябва за бъдеще. Лично за мен и за по-голямата част от учениците от село Василевски това е една чудесна придобивка, която спомогна да промени нашето минало и сега направи нашето бъдеще по-удобно.
ние се чувстваме вече комфортно в училище и чувстваме огромната разлика от тази нова придобивка, която стимулира начинът на обучение в нашето училище. Днес приемаме за нещо нормално да имаме хубави санитарни възли в училище, но преди няколко години не беше така. Откакто получихме дарение от Идеал Стандарт Видима, станахме по-отговорни към това, което имаме в училище. Създавахме си по-добри хигиенни навици и се чувстваме по-удобно и сме по-здрави. За всяка възраст имаме идеален стандарт. За по-малките ученици санитарните помещения са скроени по тях. Аз съм Мирела. Аз съм Ферай. Михаела. Венера. Виктория. Кристияна. А коя от вас ще сподели, ще ми каже, харесват ли ви тоалетните в училище? Харесват ни. Ами да, харесват ми чешмите. По-красиви ли са вашите тоалетни в къщи, отколкото тук в училище? Ами, в моето вкъщи само една тоалетната, пък тук са разделни, иначе и в двете ми е еднакво приятно. Като идвате тук на тоалетна, нали не се притеснявате? Знаете, че е чистичко, че е приятно? Да. Хубаво и приятно, чисто. И сте доволни, че е така? Ами, на мен ми харесва. Удобни ли са ви тоалетните? Да, удобни са ми. Още от най-ранна детска възраст е необходимо да възпитаме отговорно отношение към хигиената и здравето. Съвременното училище трябва да осигурява добри условия на обучение, да бъде безопасно място и да възпитава децата. Съответно, санитарните помещения в училищата трябва да отговарят на всички тези нужди.